Забиз. Hello. В момента ви записваме как си лепите джобов. Как се казва хотел, знаете? Не. А как не, бе? Търменгия. Как, бе? Ето го, бе. Ето, това е хотеля. Комар. Комар. А това е нашата стая. Това съм го виждал някъде. Кой беше? Ники ли беше? Къв беше? Ники е добре, но ще се оправи. Да. Картината, която украсяваше бедната спалня, на която спахме 2 нощи. О, телефони! Добро утро, Кофия. Това е Забис. Усмихвай се. Вчера говорих 20 минути по скайпа. Тоест, от скайпа ми звъннах. С кой си говоря? Един приятел ми звънна по скайпа на индийския телефон. За 20 стинки на 20 минути говорихме за 3 лева. 15 стинки му е минута. Трябва да се купят скайп кредити, т.е. може да кажеш. Звучи добре. На брат ти. Какво да му кажа? Да си купи скайп кредити. Не, той знае какво да прави, няма какво да прави. Да, това е супер елементарно. Няма. Здорово. Елате, видим по-хубаво. Кой си ти, бе? Я се представи. Козма, мозма. Къде си тръгнал по дяволите? Тръгнал съм тук с На колко Девир години? Галилейски. Еги не! Не го знам ти по-малко. Такива сложни цифри не разбирам. И не познавам. Това е Косио. Не се обръснал, ама нищо. Какво си пия аз на движение? Те момите пак го харесват. Смятам да се бързна скоро. Вчера цял ден го преследваха. Хареса ми брадата на Джаз Парк, не на Джаз Бир. Да не ще стане толкова дълго за 2 месеца. Айде стига ти то, да остане за градо. Това е картина.
Dobre.